it's open season. All my people and the reason is if you don't make the treason. Ай, пап, почна да снимам, човек. Сто пъти не е добре. Аз вече съм такъв, че отпочиваш, не ми пука. Това най-добре. Нали? Иване, чупи. Ано, я го чупи. Чакай! Това чупи. Това ли се чу... Ау, за малко, човек! Get track! Що ми струва, че ти ще заебът? Няма, няма, спокоен. Дай, пуснете го, а! Що не сте го пуснали, бе? А, пуснали. Ви се струва, че не мърда. Той на мене. Единственият сервер на цялото, който не садна. Воу. Но аз той си зомби скеп човек. То някой да садаш тук. Аз пак си ген от тя тебе. Не аз чен да реши воля дали не. Аз съм с най-добрия стадзе. Не знам кой си зомбито. Чое си зомби? Бягайте! Пак Ники! Ники, кво става, брат? Ясно. Нещо все си замове. От това заред при малко беше лев, много когато беше зомби. Само това връща. Чупете, чупете. Но съм си добър. Мерси. Моля. Ано, ти ли ми спаси живота? Да. Thank you, baby. Това все сама, все сама аз чу. Знам кой ще да кажеш. Го. Газ? Иване, ти си късметлета да пускаш. Ай, ано. Той не си някак, човек. Випай за ма, випай за ма. Внимавайте. Що ли му струва, че си ня път? Няма спокойно. Няма път. То сме трим. Втория път си вземе помпа. Помпа на с помпата много бавно чупиш. Ама като дадеш зомбито, знаеш какво прави? Е, да. Хвърляш го много повече, ама. Е. Тогава защо не взимаш? Айде, goodbye. Goodbye, baby. За какво затворих тебе? Кое затвори, никой не затвори. Само да иде кой е зумбато. Дай, дай. Пази ми! Иване? Мома гъп, при мен показва, че си затворили. Не.
Даже нико... Аз даже не съм инибизирал и CSP, само аз мога затварям. Мой да махам. Не, не, не гледам, не свикам за какво затворих тия. Да знаеш, аз съм последния, най-последния. Знам, тебе чакам. Спокойно. Аз ще дойда. Той Иване няма махани. Ще махани за уя. На да го фанеш, ти искаш? Чакай, ти го дам в устата и се смееш. Не. Аз като ти го дам, човек, те направо умираш. Где си, ако става? Не, си го дал на майката сам. Опа, оп, опа, опа. Умря. Паднал ли, брат? Паднал. Не умрял, бе, паднал. Не съм паднал, бе. Падна, човек, е сега трябва. Ама се заклещих, заклещих се. А, така, супер. А, ноу! А, че он е другия смърт, да ще пусни самолета. Споко. Айде. Goodbye, motherfucker. Узаш, че сега кажа го псувам. Мама, бил бати самолета. Ти тук не си ли стигал, бе? Не. Вече стигна. Абе, аре да стигнам. Седмал. Че това ми е тъпо, бати. Аз такова въобще не играя. Тота бим, бате. То сме. А, брат, какво е това Platinum Gold, брат? Да види, бе. Е, как да ги видиш те да види? О, знал. Пати самолет. Аз съм дал рата, бе. Толкова гника гората. Бай, Ники доживява мини мапа да е. Бано. Аре, че носи бай. Да, аз ще го дам на тебе на остата. Викам много си паве. Не мога откъсна, той ми вика паве. Вие също ще спихте да ви ебам. То в тия такива сервери трябва да направят админо или VIP. Много искаш. Що тайм да пробе. Аха. Ано. Имаш магия, човек. Просто натисни Г. И това какво прави? Хващаш му, човек, ако му целиш. Да знаеш. С тая бабичката ли? Да. И с там, нали избираш, той ти показва, че Г ти показва, значи правиш нещо. А, или, да, бе. Или бягаш. Ние с Ники не можем да чупим това на водата. Прес G Hell for you там. Прес G U Sprint. Прес G Spawn Beat. Да, някой... Иване, в това... Ано, аз се фърлих, защото видях, че някой падна. Вие страгнахте да ви еба. Уйми. Сега... Вече знаете поне едно нещо. Вот. О, още един имам. Ба, ако не беше ано да еба. Що бе, брат? Защото ти ги спаси! Стаха да мръдва, брат. Той ще умира. Но ясно. Усещам, аз ще чезвам напред, ебал съм.
И пак аз съм с най-добрия скат. Да, у него има дабл джумп. Да, защото е вип за това. Да ти е въбип, да ти е бъл випа щупен. Аре, Ники. Ай, мри, бе. Аре, ано, ай, че чупа. Чупи, ако искаш, чуй. Няма, ай, по-бързо. Ай. Педали? Толкова пусна. Ева, вашата мама, да еба. Как сте го пуснали и тръгвате без нас? Не бе, толкова пусна. Говори го спри, бе. О, верно, че то ма... То верно, че бе може да се спира. Добре. А, още една вратки, аре. Ай, е хундъст. Добре. Плакник! Леко е, Ники. Замразих ли го? Сигурно. Не знам кой е зад мен, ама то дето е зад мен ще умре. А, имах на яки дънки, брат. Кое? Ти. Искаш ли ти такива? Купи ми. Ще учи. Я кай аз какво носа? Дънки ли носа или панталони? Не! Ми? Ти си с дрехи на клошар. Ах, стига бе. Си батяките дънки като някой бизнесмен. И той е на клошар. Випа клошар. Випа е по-добре от те. Да бе, аз се вип. Има кам да се видим. Вижда ти... О, а да, вижда ти какви дънки имаш с кам. Твой. То го пуска да знаеш. Нещо не се виждам. Вижда се бе, бате. Някакви дънки, някаква риска има. Кам? Шала имаш чак. И някакви обущици. Кам и после, какво беше кам? Две. Кам и после, там пише две ръда. Там. И се виждам, и си виждам само ножа, не видим съм. Не ми, не знам, при мен аз при мен се виждам. Не отделно му бе. Абе давай. Аз после че си го оправя, го обърка. Гечи, Ники. Е, ано. Ма аз горе-долу го цикам да я. Да, бе, брат. С мене. Кът аз съм тука, цъкаш, брат. Е, по принцип. Е. А, още една вратки, аре. Кот тако. То така, още една стане кът снимането. Утре и то мина и месец. Е. Той Джурасик ще играем, човек. Май. Джурасик? Уле. Не, да. Ще има рестара, да знаете. Кой знае мапа? Аз не го знам. Аз не. Аз го знам. Знам го, знам го. Той аз. Той ще умре. Да. Иван е паси куша. Майка му. Аз съм горе, ей. Ти, а, сега пълния па, пени се с дънки. Ба, ти си някаква дядка, брат.
Заве пето, бай. Не, не искам аз зомби, не искам, не, не, не. Пакник. Чупете, бе, чупете това, бе. Та, чупи ли се? Ги е зомбите, къде? Не, не пускай! О! Кой го познава, бе, да му го тура в устата? Съм аз. Не знаех, брат. О! Ано, знаеш мапа, бе? Но ес. О май гъд. Оле, бе. Чакайте, ме. Ай, че тук има... такова. Е, зомбито е зад мене. Тук има Рони, Рони. Ано! Ммм. Чакай, бе. Айде, тук съм. Тя е, е бат, виж какъв е педерас, майката шебо. Goodbye, мала фак. Тя бай се с нас, бе. Що, човек? Къд вика тука сами, тукът скочи и той замина. Така му пуснеш така колата, бе. Чакаш ни нашите, баф. Така камион, бе. Той има... Това на баща ти сила. Той има преки път. Нима. Това на баща ти сила, бе. Той майка ти е прека през газа, ма. Съжалявам, пичи. Ебете се устата. Чакай, е! Айде, бързо, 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 бързо! Бързо, бе, бързо, бе, бързо, бе! Ще го пуска, бе. Мамицата ти мръсна. Та е баф устата. Я умахни тоя от дискусията, че ме нерви, брат. Айде, остай го. Но ме нерви така, бе, бате. Малко да... Къде е тоя бутон? А, там бутон е. Аре, пуснете това, бе. Айде. Оп, обадих се. Идва! Зомбито е пред това. То вече не стигне, брат. Спокойно. Просто оставя... Че чотко набиха през това? А, така. Идва хелито. Ой, хеликоптер. Мале, ще ще... Бах, хеликоптера воен. Сега остава! Сега остава, ще я напални заебе, човек. Право ще ще му е майката. Други пъти ние така го заебаме, ще въпем в устата. Това последна вратка е без това. А? Последна вратка е това. Яш тук, Иване, виж се далките. Нима се далките. Виж каритетни. Ау! Ае. Бай бай хора. Дайте такова.